Здравейте, уважаеми зрители и вие, драги гости, не ви чувам! Първо! Здравейте, аз съм Зинка, тук до мен, разбира се, моя колега Мит, което означава само едно, че Counter-Strike Global Offensive, времето на Let's Play настъпи, дойде и ще бъде в ефира на Gplay TV. Здравейте от мен, ето че най-накрая ще гледаме малко CS, аз малко по-рано гледах, понеже бях на зоната, където се проведе мача между iNation и отбора на Enemies. Финалист? Първият финалист се нарича iNation и утре ще имаме възможността да гледаме брата на Нико. Фракче на горе, фракче долу. Да дали е докоснат от магията малко на CS. Добре, не ми фана лъв. Да, фана го. Не, ама нали не трябва. Да, нали добре. Не трябва. Да, както може би не успяхте да разберете, благодарение на факта, че забравих химикалката, докато се бамаха картите. Първата карта е Train, втората карта е моята любима Мираж и разбира се, Decider картата ще бъде Nuke. Този невероятен, непредпочитан от никого и сега желан от всеки нюк. Нека започнем от там, че все пак ще започнем с Train, който е пик на Outlaws, което означава само едно. Както винаги съм твърдял във всеки един път, в който съм коментирал Counter-Strike Global Offensive и съм имал тази чест, особено пък да коментирам български срещу международен отбор, винаги съм твърдял, че Train е супер тактическа карта. Train е картата, която почти обезмисля индивидуалните качества на играчите, ако отбора срещу теб е наистина добре тактически подготвен. Дали наистина Outlaws от България са се подготвили за Nexus Gaming? Той е най-интересното. Защото знаем, че Nexus са така богати на Aimer-и. Най-интересното е, че тук имаме двубой, който има минало. В смисъл, тяхното минало е хед-то-хед мача. Започва още преди една година, като за жалост нашите момчета са малко в отрицателен статус спрямо отбора на Nexus. Във всички срещи, които се играли, те са побеждавали само един път на Балкан на Southeast European Championship. Да. Докато последния път, когато се изправят един срещу друг двата отбора, искам само да кажа, че тези отбори винаги са били в един същи състав. Последния път, когато се срещат, мача е, понеже BO2 е самия формат на турнира, свършват едно на едно, така че със сигурност ни очаква зрелище според мен в три карти. Сигурно се надявам и аз, защото знаеш колко много обичам да гледам Counter-Strike. Това обаче, което мога да кажа, разбира се, пък за отбора на Nexus Gaming. Успях да ги наблюдавам точно за този турнир, който ти спомена, именно Southeast Championship. И определено румънците от Nexus Gaming тогава... Добре. Да, има си ферма, пъпеше, продължава да ги има. Но докато бях там, имам чувството, че Nexus Gaming бяха единствените, които успяха да затруднят Outlaws. Тогава, ако не се лъжа, отново картата беше Train, но да. не искам да... Аз нещо друго, което е интересно, че не съм виждал Outlaws да играе Mirage. Да. Което от друга страна малко ме притеснява. Също не съм ги виждал толкова много да играят Nuke, но успях да се поговоря малко с момчета така преди да почнем и те се чувстват супер уверени. Най-малкото, ще цитирам Rocking. Ние имаме по 100 часа, те имат по 30. Няма шанс. Добре, това е добър довод като да, цяло. Да, това, което пък видяхме, ако трябва да цитираме, нали, и Спелан се закани на отбора на Nexus Gaming, че ще спечели с 2 на 0, без особено напрежение. Това обаче, което ми направи впечатление, като сега за пореден път изброихме трите карти, които са наистина за мен, ако се замислите, Mirage, Train и Nuke са супер tactical dependent карти. Т.е. тези карти изискват една солидна подготовка от към рундове и като City Side, и като T-Side, особено когато става въпрос за Nuke, нека не забравяме, че Nuke ще бъде Decider мапа. Абсолютно. Nuke е известен с това, че никой не може да играе Terrorist Side на Nuke, как ти каза. Единственият отбор в света, който някак си успява да го направи Virtus Pro. Virtus Pro! Да, между другото вчера папа бицеп стримваше и го гледах 50 000 човек. Е, знаеш как е, бат. Да. Както и да е, аз ще те прекъсна, защото ние се насочваме към играта, където започва най-фрунда между двата отбора. Нека, моля ви се, да събудим тази зала с малко аплодисменти. Outlaws! Outlaws! Искам да приканя всички българи в чата, да напишат българи юнаци, да се знаят всички чужденци, които са дошли на нашия стрим, че тука бият българите. Да. Дано обаче наистина да си прав, защото двата състава, нека ви представим Outlaws за България. В лицето на серия Спелан, Ацела, Партодис и разбира се Рокинг, а срещу тях Ксела, Урайдер, Козмин, Бътъна и разбира се Съксе. Съксе.
Да, да видим най-фронта как ще мине тук. Ще бъде много важно. Ексе. Или ес, Много бърз най-фронт за, за отбора на Nexus Gaming, които ще изберат. Имаме някакъв проблем за маничко. Да. Каза един от играчите на Outlaws. Така че ще изчакаме да видим за какво става въпрос. Сигурно ще трябва да рестартира играта преди да започнат. Да, нека да не забравяме, че всичко се случва на живо. Тук от JoyStation, град София, студентски град при това. Да. Мястото за младите хора. Ето, виждате в момента на вашите играни отбора на Outlaws, които се с българският трибагерник за тях. Да, разбира се, и тези страхотни, невероятни и прекрасни компютри от нашия генерален спонсор Omen by HP. Разбира се, ето и отбора на Nexus. Да, които ще позеленяли са. Ще трябва малко да защитят честта на Румъния след загубата на League of Legends отбора им от отбора на Gplay. Да. Където пък в момента пък на Offstage се играе другия полуфинал между отборите на Grey и Strictly Taken за League of Legends. Втория финалист. Дали ще наблюдаваме страхотния финал, който наблюдаваме на всяко едно балканско, а именно Grey срещу Gplay. Ще разберем буквално след броени минути, а след малко повече от това ще разберем дали Outlaws ще продължат да защитават. Да, двата отбора са реди. Вече сме в играта, където започва първия рунд между двата отбора. Да видим кой ще се окаже победителя. Ето, започва каунтдаун на 10 секунди остават. Ту-ту, с влакчетата. Би трябвало това да ти е любимата карта, но твоята е Мираж. Но, какво да се прави? Да, ето вече вътре сме в играта. Ще започнат терористи отбора на Outlaws. Да. Какво според тебе? Това Advantage или Disadvantage? Не, смисъл, те Nexus спечелиха ножа. Да. Така че те избраха. Според мен Outlaws от всичко, което съм виждал, най-малкото на квалификацията, която кастахме заедно с тебе. Да. Outlaws са изключително силни терорист сайт отбор, който е много добре тактически построен. Това, което искам да направя сега, понеже видях, че има доста хора от екипа на Outlaws тук в залата. Първо искам да благодаря на всеки един от тях, че са гости на Let's Play. И второ, искам да благодаря на тях и на целия отбор на Outlaws, че предпочетаха да участват на нашия турнир. Това беше много мъжко, много българско, абсолютно, много професионално. Но да видим вече, екшена се случва, виждате къде се намират обратно двата, на трейн. Двата отбора на картата. А пък виждате в същото време отбора на Outlaws влиза на зелено, където биват чакани от всички страни и се получава, както казва на моят приятел Сърбия, мешавица. И това ще бъде първи рунд за отбора на Nexus. Когато има CS на сцената, се разбира дори без да я гледаш. Да, абсолютно. Да видим какво ще предпочитат тук отбора на Outlaws да решат този втори рунд. Дали ще форсбайнат? Да, форсбайват между другото. Нещо абсолютно стандартно. Да, опитах се да направят рунд, който да фейкнат на рампи и да влязат на зелено, но видяхме, че отбора на Nexus беше така построен, че бяха 4 човека бяха застанали на зелено и ги чакаха на Crossfire. Нека да видим сега отново обаче сетъпа за Outlaws. Както виждате, изчаквате за нахални полицаи. Дали това обаче ще се получи? Виждате, че Райдър ще е първия, който ще кръстоса шпага с Партодис. Да, да видим дали ще има някакви затруднения. Той в същото време, виждате къде се намират вече отбора на Outlaws, който успяват да разменят по едно убийство. Тук Ксела успява да убие. Да видим, Партодис ще успее да убие един, дали ще има и още за него в тази ситуация. Много е важен Партодис. Да плантат бомбата, което е изключително важно, да не забравяме, че това е Frostbite. Трябва да вземат този рунд отбора на Outlaws. Тук Партодис с второто си убийство. Знаят къде се намира той, но е изключително трудно за отбора на Nexus да го изкарат. Козмин успява да убие един. Всичко остава в ръцете на Рокинг, който е само на 12 кръв. Няма какво да направи Рокинг и това ще бъде втори рунд за отбора на Nexus. Направи максимум Партодис от своята позиция. Успя да се скрие в смок. Успя да убие първият човек. Но като че ли не му стигнаха силите да убие и третия, което вече ще е абсолютно програма максимум за неговия състав. Абсолютно. Въпреки това обаче те успяха да плантнат. Сега ще направят едно леко еко или в студентски град сме редно е да говорим на български, именно ще направят един студентски живот. Един рунд и след това или ще за хората, купят, които гледат те първа CS, те спестяват малко пари, за да могат след това да си купят по-хубаво оръжие, именно калашници, които са мен приоритета. Но виждате Рокинг какво причинява тук на Козми. Със сигурност това е началото на рунда, който търсят отбора на Outlaws. Да видим дали ще има и още Excel, тук се намесва. Да видим бътъна, също ще бъде много важен. Успява той да динкне съвсем леко. Какъв парвак?
Такъв не правят и в абсолютно, Троян. В следващия момент отбора на Ауто успява да влезе на зелено. Тук Партодис няма да успее да спечели втория файт и ще умре. А в същото време виждаш къде се намират останалите играчи на отбора на Ауто. Всичко остава в ръцете на Спелън, който е последния има си играч. Шанс, той. Има шанс. Двама играчи от състава на Nexus Games са абсолютно, на пълна кръв, беше обаче S, в гръб. XE. И това ще бъде, да видим първия бай за отбора на Outlaws, как ще премине той. Купуват, имаме и АВП даже в ръцете на царя, или както го наричат в чата, видях, че го наричат царя между другото. Царя? Царя. Добре. Ще видим, те първа трябва да доказва това име. Да. Четири калашника обаче ще бъдат неговата гарнитура в този рунд. Нека да видим отново какъв ще бъде сетъпа на Nexus Gaming. Както виждате, трима, четирима отвън, което означава само едно, че играча с никнейм SXE ще бъде абсолютно сам на Б и ще трябва да бъде абсолютно госо. Виждате, че той е заставал на такава позиция, която ще вземе адски много информация за своя отбор. Вижда, че няма абсолютно никой по рампи и това със сигурност ще даде най-малкото някакъв сигнал за неговия отбор. Какво се случва по картата? Вием тук Церя ще бъде много важен. Да ще успее. Успява да убие първия човек. Той много добра, спокойна игра от негова страна. Вием какво ще решат все пак да направят отбора на Outlaws. В тази ситуация не мръдват по абсолютно никакъв начин. Двата състава абсолютно спокойна игра, без да се бърза, без абсолютно нищо. Абсолютно не, все още се притеснявам за решението, което взели Outlaws. Те ще атакуват зелено, което означава само едно. Те ще бъдат на Crossfire. Виждате къде се набил номер 5, който всъщност така да се наби. Тук Косбин ще бъде човека, който ще трябва да спре тази рукава от двете страни. Успява да убие един, но не успява да убие повече. И играча Ксе остава сам срещу трима от играчите на Outlaws. Изключително добър рунд за тях и невероятна граната също тук. Мен няма какво да направи. Този флаш, дали ще играе рунда? По принцип имат някакви пари, но не знам дали трябваше да рискува. Роки успява да затвори рунда с две убийства този рунд. И българите се отбелязват на скорборда. Да. Добре дошли в първа класа. Outlaws и така. Много спокойна игра. Nexus имаха много информация за това какво се случва по карта. Жалост, много лоши пикове от тяхна страна рискуваха това рунда да бъде загубен. Абсолютно. Въпреки че бяха 4 човека сета подвън, не успяха да спрат отбора на Outlaws. Виждате обаче колко да е агресивен тука... Спелън. Много важно екоса отбора на Nexus. Това най-вероятно ще бъде втори рунд за отбора на Outlaws. Тук Рокки ще плантне бомбата. Вием двама човека с пистолети, тук ще търсят своите Райдер убийства. Успял да намери Райдер калашник. Успя да убие един човек на зелено и да вземе този калашник, който е много важен за него. Да вием Ксе какво все пак ще успее да направи. Само... Ще се убие тук, той няма да успее повече да убие никой. И тук става вече големия въпрос дали Райдер с този малък армор ще успее да запази този калашник. Абсолютно. Наистина отново бърза, агресивна игра отвън за Outlaws. Само че рунда към когото интереса и разбира се вниманието ни трябва да бъде насочен е именно следващият, защото тогава отбора на Nexus Gaming ще имат възможността да купят оръжия и отново да наблюдаваме истински сблъсък между двата отбора. Интересно ми е дали отбора на Nexus ще реши да бъде агресивен, дали по зелено, дали по рампи. Да, мен ме интересува дали ще направят Canon Glass. Да, оп, ето казвам го и това нещо се случва. Да, веднага ще бъде отива той в ръцете на Райдър. И беше прехвърлен в ръцете на Excel, който явно е main open на отбора на Nexus. И с първа позиция за мид той ще бъде изключително силен тук. Ще успее да покаже преди абсолютно всеки един друг играч на тази карта, но за жалост там няма абсолютно никой за него. Виждате бътъна, рискува всичко, без армор е той с калашник за сметка на АВП-то и всички бомби и разбира се армор с каска за отбора на Excel. Виждате, че обичат зелено отбора на Outlaws, нещо, което мене лично доста ме изненадва. Абсолютно, виждате как се е разположено по картата двата отбора. Абсолютно никакви изненади за който идея. Агресивна позиция от страна на Ксело. Отново четирима човека отвън, уважаеми зрители. Дали това няма да бъде
Оуксело, тук се са страхотно убийство. Да, успявате да убие един, също се случва и за Райдър. Няма какво да направят, не успяха да влязат на зелено, да видим какво ще решат двамата играчи, Спелан и АЦЛ. АЦЛ ще успее да убие първия и ще бъде убит. Веднага Оуксело, страхотен рун за него с това АВП, обаче Спелан успява да убие един. И... какъв тайминг тук размина Оуксело. Успя той да премине от другата страна на мид. Да видим от там какво ще реши да направи. Много важен рун и също и за отбора на АЛТО, защото те нямат толкова много пари и ще трябва да се пазят, за да не правят ненужни екси. Тук Спелан ще успее да намери още един. Да видим дали това пък няма да е рунда за него. Успява да убие и трети, остава едно в едно. Той, кой ще изкара този рунд? Трябва да изтича това на Б-бомба. 20 секунди остават. Ксело, дали ще се усети? Боже господи, колко е далеч той, той остана на зелено. Абсолютно. Дали спела на 13 кръв няма да направи невъзможно? Едно в 4 беше той. Слага си бомбата. Да видим как ще изиграе той тази позиция. Изключително важен рунд за отбора на Outlaws. Приятели, много напрежение още от самото начало на тази среща. Вием, Ксело. Или Спелан? Не, моля те. Моля те. Спелан! Успява да изкарва това. 1-4. Уникална игра за българите. И естествено малка доза късмет, без която никой не може. Абсолютно. Твърде много време остана Ксело, но отвън не мога да разбера защо при условие, че... Аз не знам дали видя човека, който... Дали видя Спелан, когато избяга към стълба. Да. Може би разчиташе на това, че все пак Спелан ще се върне. Беше на по-удобна позиция. Аз опита в живота ми е, че когато чакаш някой да се върне, то не се връща. Да, приятел. Да видим тук много бърза игра от отбора на Outlaws. Да видим тази игра. Колко съм добър. Голям газар. И така. Както и да е, виждате, че къде се излязе отбора на Outlaws, вече даже се бият. Между Рокинг тук с две убийства успява, той също изгориха един. Доста кофти за отбора на Nexus, мал шанс миналия рунд наистина. Спелан беше останал само на 12 кръв, въпреки всичко успя да изкара рунда, който може би се окаже изключително важен, защото както знаете, Train малко или много си е City Side карта. Абсолютно. Не води толкова много към проценти, но все пак 60 към 40 не е малко. А виждате, че... Дано отново не решат да играят за отвън отбора на Outpost, тъй като наистина Райдър и Ксело правят страхотен сетъп на зелено. Отново виждаме 4 човека за отбора на Nexus. Абсолютно. Отвън. През цялото време. О, тук серия успява да спечели 1-1 двубоя с АВП-тата. Тук Козмин успява да убие един. Няма какво да случи. 4 човека умират. Адски бързо от 5 човека умират. Адски бързо отбора на Nexus. И това е Outlaws, вече вземат преднина с 2 рунда. Не мога, просто нямам обяснение, защо толкова хаотично бяха се разположили. Може би това, че и този рунд, т.е. че този рунд Nexus Game, Outlaws решиха да играят бързо. Така се писа отбора от Румъния, защото до сега, когато играеха бавно през зелено, момчетата от Румъния успяваха да вземат своето място, успяваха така да се концентрират върху мерниците си и успяваха да убият момчетата от Outlaws. Но ето че Спелан даде команда да бъдат малко по-агресивни и веднага това даде резултат. 5-3 е той в полза на Outlaws. Картата е трейн за тези, които сега се включват. Добре дошли на Let's Play Spring 2017. За втори път се случва това нещо тук в JoyStation. За първи път обаче Let's Play е с международно участие, а то е Nexus Gaming срещу Outlaws във втората полуфинална среща, защото на финала вече ги очаква отбора на iNation от Сърбия, където братовчеда на Нико. Не, брата. Брата на Нико. Брата на Нико. Да, да, се та. Братовчед, брат, то едно и също, нали? Да. You're not my friend. You're my cousin, my friend. Да. Тъй, че... Мятат се флашове и излизат отбора на Outlaws, решават да играят за А-бомба. Доста често предпочитана от тях. Тук Ксело ще успее да убие първи, няма да успее да стигне до Калашника, но успява да влезе в гръб, където Церия успява да го фликне. Още един кил за него. Спаси им рунда, буквалния смисъл. Ксело можеше да убие още двама човека от тази позиция. Но за радост, новия Dragon War на Царя. Да. Това, което е по-интересно и което аз забелязвам е, че много хора така предпочитат 5-7 пред P250.
Но, както виждате, именно в тези рундове, в които залагаш на пистолет, предимно тичаш, докато стреляш. Абсолютно. А 5-7 не е от най-добрите оръжия за това нещо. Много малко хора тук Зера успява да убие първи човек още в началото на рунда. Каква поредна Counter-Strike драма? 4-5. Още в първите 5 секунди за отбора на Nexus Gaming. Да, виждате Козмин къде се намира. Той събира. Оу, беше нацъкан даже от негов съотборник. Тук адски много информация събра той. Обаче виждате, че пък отбора на Outlaws много бързо сменя предавките и ще влязат на долна рампа, където се намира Ксе. Най-накрая малко екшен за него. Да видим, успя да убие първия човек. Няма обаче да има сили за втори, където Спелан успява много бързо да рефрагне този кил и да. Всичко остава в ръцете на двама от играчите на Nexus, вече 3-2 и този молотов просто направо разбива всички мечти за тази граната. Какво да кажем, не направи толкова много демидж между другото. Да, 5-10. Ще трябва да пазят отбора на Nexus. Абсолютно, нямат голям избор какво да направят. И така в игри и закачки, навънка и навътре, ето че разликата в резултата между Nexus Gaming и Outlaws набъбва и абсолютно. Това ще стане 7-3 в полза на българите. Тук Ацела успя да убие. Да видим обаче Райдер на любимата му позиция, където пазеше последния път Калашник. Да видим дали отбора обаче на Outlaws ще успее да го намери тук. Да, знаят го те, бам, този флаш. Да, успяха да го убият и това ще бъде, виждате, че отбора на Nexus имат пари заради лузър бонуса, който те получават. Да, лузър бонус те получават, понеже има 5 рунда. Да. Са взели подред отбора на Outlaws. Така че те купуват. Напомням ви, че в момента сегашната мета в CS-а, да, има такова нещо като мета в CS-а. УМП-то е едно от най-силните оръжия в играта. Нещо, за което много хора се... Струва само 1200. Да, само 1200. Вие тук Райдер успя да убие първия заедно с Козми, обаче Цере веднага връща това убийство. Да видим. БТН успява да убие Цера и взема това АВП, няма да успее обаче да убие Спелан, който преди няколко рунда беше изключително важен точно в такава ситуация. Да видим дали той ще повтори това, което беше направил преди това. Партодис също е заедно с него да му удари едно рано, дето се вика по-български. Да, ситуацията обаче този път е 3-2 в полза на Nexus Gaming. А виждаш къде се намира Спелан. Да, наистина жалост. Той ще бъде най-важният играч, обаче усети се Козмин като че ли на къде отиват нещата. Да, и виждате сега... как са застанали играчите на отбора на Nexus. Със сигурност Партодис трябва да изчака тук Спелан да вземе за първи път екшен. А тук даже успя да убие един и Спелан също. Всичко става вече 0-2. Ксело, този играч, който е кошмар за тях още от самото начало. Да видим дали ще продължи да бъде такъв. Успя да убие първи, 48 секунди остават за играча Спелан отново да клъчне. Дали той ще се превърне в герой? Да, трябва чуго обаче Спелан. Дали отново той ще бъде клъчмастъра за Outlaws от България? Да видим сега, подозира Ксело какво се случва. На последния път так бяха двамата 1-1 между другото. Явно е просто писано два поредни пъти да бъдат 1-1 двамата играчи, я видим. Наистина, тук по-железните нерви ще издържат. О, ето го. И добре, Ксело, че имаме екстрей. О, тук успява да го намери! И това ще бъде 8-ми рунд за отбора на Outlaws. Да, какво надиграване, какви mind games. Абсолютно. Ставаме свидетели, наистина, изключително качествен Counter-Strike тук в ефира на Gplay TV, тук на Let's Play Spring 2017. Започва 12-ти рунд, 8-3 е резултата в полза на Outlaws. Nexus Gaming ще трябва да направят чудово, да вземат абсолютния максимум от този халфа, именно 8-7. Дали ще успеят да вземат 4 рунда и на рол, или Outlaws ще се саморазправят жестоко с тях на трейн, ще разберем в следващите няколко минути. Виждате какъв сетъп са избрали момчетата от България. Отново ще атакуват отвън, този път абсолютно, обаче подозирам, че ще има смолкове и гранати. Това е някакъв стандартен рунд, защото при няколко рунда отново бяха застанали точно по този начин. Един отгоре, един отдолу, двама човека по рампи и един човек, който да фърля по едно око на зеленото, дали някой няма да набие, именно Цера с това АВП. Стрелва тук, той е залучена позиция през стената за човек, евентуално набил на Хикс. И виждаш какво се случва. Веднага рокадата става за отбора на Outlaws и те се штурмват в атака, където трябва. Ксело вече убива първия си човек с този скаут. Ацело веднага връща убийство заедно с Цере. Да видим дали ще успеят да доизчистят отбора на Outlaws, отбора на Nexus. Тук Козмин успява да се промъкне. Ще успее, Майта няма да успее. Райдер му помага.
много, много силна отбор, игра от отбора на Outlaws, които се разправят тотално. Козмин, тук трябва да бъде големия длъжник за отбора на Nexus Gaming. Можеше той да убие цели двама човека, и то най-важните двама в този рунд, и да направи ситуацията в полза на своя отбор, но нека не забравяме, че Фамаз е едно от глупавите оръжия в тази игра. Абсолютно, аз между другото пред Фамаз предпочитам с купа му МП. Просто да. Няма смисъл. Да, Фамаз, че той е малко... Малко истин с момента. Той е като Галила, май. Не знам, че Галила как нацъква. Вием тук все пак... Виждате, First Bice отбора на Nexus. Ще трябва да внимават момчетата от България да не... Вижте обаче какво си заформя пред бе бомба за отбора на Nexus Gaming. SXC трябва да бъде абсолютно госо. Рокинг срещу него. Не успява да направи нищо той. Вием ксело този кошмар отново да напомня. Какъв хедшот от Тело Астрал. Втори! Дали ще има още? Не, няма да има Партоди. Стука успява да убие. Бътъна успява да убие. Опасен са с тези пистолети. Вече двама човека има живи от отбора на Outlaws. Трябва да внимават изключително много, да не се отпускат точно в този рунд. А виждаш къде се намира и Райдър. Той успява да вземе оръжието и ще успее да убие. Много важен тук Цере успява да убие първия си човек. Едно в едно е той срещу Бътъна. Има Молотов. Какво ли... Какво ли ще последва за Бътъна? Добре, видя, че няма никой. Ще трябва да избяга, той няма избор. Това ще бъде 10-ти рунд за отбора на Outlaws, които изглеждат направо непобедими в момента, поне ние победими от отбора на Nexus. Да, ще видим. Бам! Имаме страхотна публика, която дори ръкопляска на тези. Я да видя българския флаг в публиката, моля ва, нека да се развее това знаме, е така. Така е, да ми се напълни душицата, ева момчета. Връщаме се обаче отново на тренинг, където резултатът вече е 10 на 3, 14-ти рунд започва. Дали нещата вече не придобиват извратително грозен вид? Да, последния път, пак казвам, едно на едно завършиха двата отбора, обаче вече явно подготовката и класата на двата състава е съвсем различна. Отбора на Outlaws успя да натрупа адски много опит последните няколко месеца, участвайки в различни турнири. Бам! Успява тук Цере, изключително добър той. Дали ще успее да намери и следващ човек той, за да добави към... Успява да влезе тук Цере, да видим. Бам! Не успява Райдър, веднага връща убийство. Партоис също рефрагва, но дали няма да бъде твърде много за отбора на Outlaws, които губят човек след човек тук по средата на картата. Да видим тук Спелан отново с Партоди останали. Двамата дали ще клъчнат и този рунд заедно. Партоди се едва на 4 кръв. О, тук Спелан беше хванат на много неудобна позиция. И тук Партоди ще дали е възможно? Два първака. Ще трябва да доказва себе си тук Партоди. Издаде се, той вече знае позицията му. Ето тези два патрона могат да му костят рунда. Абсолютно. Бейтва го тук се да се покаже, но Партодис очаква дали от всеки Партодис един... Дали Партодис има лъвско сърце? Ага. Дали Господ е българин в този рунд с него? Да видим. Какви ли не извратени неща сме виждали в CS? Бътъна обаче... Остават 20 секунди, наистина невъзможно взема да става за Партодис да направи каквото и да ще гони убийство той, но няма да го намери и това ще бъде четвърти рунд за отбора на Nexus. Които след това ще трябва да направят наистина изключително силен терорист сайт, за да могат да се докажат. Абсолютно. Аз залагам, че все пак Outlaws имат нужда от 11 на 4, за да могат съвсем комфортно да влезнат в Ситисайда. Да затворят картата и да преминат към Мираж, тъй като наистина ще ми е доста интересно. Да видим тук Рокинг, успява да излезе много бързо. Дали той ще е първият човек, който ще убие. Да, успява да убие един. Не успява обаче да убие втори, нацъка го съвсем лекичко. Ще успее да убие втори всъщност. Ще има ли още за Роки? Не. Спелан успява да убие. Ето трето убийство за него. Тук ще е много правилен молотов от страна на Outlaws. Там се намира обаче играта. Излезнал. Абсолютно никой обаче. SXC е излезнал обаче. Да видим сега. Успява да убие Роки. Няма какво да направи. Това ще бъде 11-ти рунд за отбора на Outlaws. Първи халф приключи тази драматична среща. 11 на 4. Абсолютно. Определено се личи кой е пикнал. Да, ето ги момчетата от Outlaws, които днеска играят изключително силно. Казаха, че са дошли тук за 2-0.
Абсолютно. Да видим. Двата отбора са реди и без да чакаме много-много, 10 секунди остават докато започнете на втория халф. Отбора на Нексус трябва да се докаже себе си, трябва да докаже и страната си, Румъния. Абсолютно не са родина на слаби играчи. Абсолютно. Румънските граници. Абсолютно, ето. Ех, майко. Този каш. Този... Холи. Холи моли. Да, да видим. Ето, че второто полувреме между двата отбора започва след броени секунди. Какво мислиш ти? Какво трябва да се промени в играта на Nexus, евентуално да имат някакъв шанс? Трябва да вземат пистола задължително, обясни. Абсолютно. И ще им бъде адски трудно да се борят срещу момчетата от Tautos, които вече показват, че най-малкото ги надстрелват. Знам, за мен лично трябва да са... Трябва да направят изключително агресивна и динамична игра отбора на Nexus Gaming, за да мога да се върна в тази среща, защото... Всъщност, мога... не се съгласявам с тебе относно метата в CS, в момента метата е да играеш бързо и бавно. Оооо, да видим тука набиват зелено! Трима човека падат! Ксело обаче дава единички, бътана веднага след това. 2-3 е резултата в момента, що се отнася до хора на картата. Да, виждате колко са отпръснати играчите на Outlaws. А бомбата се намира паднала на зелено. Сега обаче много, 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 много важен ще бъде човека на зелено. А именно серия. Беше забелязан той. Забеляза един от играчите на... Ако видим тук, нямаше никакъв шанс за Ксело да направи каквото и да е. Тук всичко остава в ръцете на бътъна. Има време, той обаче да, една минута има. Трябва да се съберат двамата играчи на Outlaws. О, виж каква е позиция, Рокинг. Просто изключително трудно ще бъде за... Не трябва така да се нашива на патроните на Soyuz отборник, според мен. Damn, son. Да се знае. 12-4. Не отиват добре. Нещата вече започват да приличат на... Да, грозничко е. Така, селска проява с три букви. Да. Бой. Бой. Да. Тъй, че тежък бой се налага в момента върху Nexus Gaming. Дали това ще продължи на Мираж? Абсолютно. Видим все пак, тук Рокинг е съвсемка, застава много агресивно. Той е горе на вагона. Той ще успее да намери поне едно убийство. Успява да убие един много пещено добър айм от негова страна. Тази граната ще му направи само 20 демидж. От страна бътъна, виждате, Force Buy са отбора на Nexus. Абсолютно, видиме Райдер обаче тук иска да бъде по-дъл, но дали това да си по-дъл не е само да го искаш, а трябва и да го можеш. Абсолютно. Много внимателни са двата отбора в движенията, които правят по картата. Естествено, всяко едно нещо може да бъде наказано от противниците им. Видим, тук бътъна ще бъде много сник и бик и лайк. И да успее, може би да намери едно убийство. Рокинг тук бътъна. Бам! Оле, майко! Успя да убие първия, успя да втория също да го нацели. Дали ще има и трето убийство, много бързо влизат отбора на Nexus тука. И унищожават. Виждате Пъртоди си серия, трябва да се борят тука. Не е невъзможен този рунд, трябва Пъртоди да убие поне двама. За да може успява този той от открит тука сметката за... Своя състав много на малко остава, обаче Церя. Ще трябва да внимава той. Виждате обаче къде? Надясно, Пъртоди! Ти ме е толкова надясно. Да, видим тук няма какво направи Церя. Това ще бъде пети рунд, успяха да спечелят Force Bias и отбор на Nexus Gaming. Много беше важно за тях, много бързо влязоха, не се огледаха отстрани, никой не гледаше Офмайстър. Между другото, там където влезе Райдър. И въпреки кофти стрелбата му с Дигъл, успя да направи това, което се изискваше него. Успя да убие един и наточи достатъчно втори, за да бъде убита. Човека от зелен просто нямаше никакъв шанс, защото се обърна. Имаше 4 човека срещу него. Да видим тук Козмин. Ще успее ли да открива още в началото на рунда? Да, успява да го направи. Веднага бързо, много бързо влизат отбора на Nexus Gaming на A-Side. Тук Пътъна ще успее да намери двама човека, ще успее да заедно с село да ги убие всички тези тук.
царя е да станал със Сънс Игълс. Да видим. Бам! Няма какво да направи той. Това ще бъде 6-ти рунд за отбора на Nexus. Глътка въздух за тях, имайки предвид, че отбора на Outlaws с 6 рунда пред напред тях. След изключително силния рунд на в първия халф. Напомням ви, че вие гледате Let's Play тук на живо в JoyStation. А да. Това е първата карта. Очаквате минимум поне още една. Абсолютно. Между тези два отбора. Абсолютно. Наистина няма невъзможни неща. Да не забравяме, обаче нека да видим в момента отбора на Outlaws са абсолютно чисто еко. Без абсолютно. Нито една флашка, без нито един армор. Да, виждаш, че вена биват посрещани. Тук и една загуба за отбора на Nexus ще означава адски много за тях. Защото тези USP-та не са изключително добри, както се досеща срещу оръжията, с които играят момчетата от Румъния. Да видим тук Ксело дали ще успее да намери последния от играчите на отбора на Outlaws. Успее, искаше Рокинг да го заколи. Ако беше малко по-наточен, ще ще успее между другото. Ами едва, беше на 99 кръв. Да, е. Говоря ти, ако беше на един хит с ножа. Е. А ти по този начин викаш да точиш. Ами, ето че Трейн така доста започва да всъщност да си изравняват малко силите. 4-5 рунда не са много голяма разлика. Да, абсолютно. Успяха да дадат нужния въздух на Nexus Gaming отбора на Outlaws. Дали обаче това нещо ще продължи или тази тенденция ще трябва рязко да бъде прекъсната. Ще разберем именно в този рунд. Номер 20. Да, изключително важен рунд за отбора на Outlaws, които ако загубят този рунд, ще бъдат в една много неприятна ситуация за тях, в която ще трябва да направят може би даже две екота, за да могат отново да купят подходящи оръжия, с които да се противопоставят на отбора на Nexus. Абсолютно. Виждате какви позиции са заели. Ето че играта на Outlaws е далеч по-различна от тази на Nexus Gaming. Двама човека на без за тях. Ще са им нужни, защото ето че хвърчат вече флашките. Отбора на Nexus Gaming влиза на Б-бомба. Много тука. Важен трябва да бъде Пратодис. Дали ще успее да убие един? Да, успява да убие един. Да убие няма да не. Успее. Ксевена връща убийство. Този молотов е много, много лош за отбора на Outlaws. Тук Годмин също успява да намери едно убийство. Знаят къде се намира един от играчите. Не е на много живот. Рокинг бива убит от него. И веднага спелан обаче е рефрагна. 2-2 ситуацията, уважаеми зрители. Каква поредна Counter-Strike драма тук на Трейн. Ацело успява да убие. Сега Ксело. Кошмара за отбора на Outlaws. Няма да успее да убие. Той се превърна малко в абонат на Спелан, между другото. Малко, да. След тези 2-1 в 1, той е и още няколко рунда. Вземат си тук и АВП-та. 13-ти рунд за отбора на Outlaws. Само 3 рунда им трябва, за да могат вече да почнат да мислят евентуално за следващата карта. Много по-близко са те до края, за разлика от нашите съседи от Румъния, които са доста неприятна позиция, но за тях на радост имат достатъчно пари да си позволят абсолютно пълен байт дори с АВП. И видим, Ксело ще успее ли да убие първи човек той. Чака той на крос между двата вагона, но дали ще има човек там, който да си премерят силите. Неговия опонент обаче с бинокъла, серия не се подава, цъва през това време, убива SXE на зелено. Да, много важен е, много важно е това първо убийство, защото, както ти казах, малко по-рано Трейн е изключително отборна карта, която дори един човек да липсва става изключително трудно за състава, дадения състав като теорист да направи каквото и да било. AXE умря с фул гир от гранати, което също е доста неприятно. Не знам, колега ми, дали си поглеждал така. Да, това прекрасно ни е място, но наистина Let's Play 2017 ме разцепва. Колегите от Сърбия казаха, че Венето изглежда уникално. И че не са очаквали да видят точно такова нещо. Но 3500! Ето, 3500 човека ни гледат. Ех, майко! Значи познах вече, да. Виждате какво се случва, много неприятно. С човек по-малко тук на тази карта много ще е трудно за двата отбора. Ето Спелан вече открива серията с трима човека са стакнати на едно място от страна на Outlaws, което не е много добре за тях. Но виждаш, че Церя успява да убива един по един играчите на Nexus, Raider
няма какво направи той и всичко остава в ръцете на Кансело, който ще бъде убит след като уби Рокинг. 14-ти рунд за отбора на Outlaws. Изглеждат адски силни в момента. Победата е само на 2 рунда от отбора на Outlaws, но е още твърде рано да си говорим за картата Мираж. Е, майко, бих казал аз. Да. Колко светло останали изведнъж? Да. В нека. Моята душа 14 на 7. 2 рунда. Отбора на Outlaws играят изключително силно, нещо, което може би ми се иска малко и много да бие от страна на Nexus и ни бързи рундове, с които те успяха да пробият на рампи малко по-рано днес. Да не забравяме, че двата отбора имат тактически паузи, които могат да използват. Могат да паузат, да си поговорят малко. Nexus явно не намират за нужно да го направят това нещо. А виждате и Rocking къде е застанал в тази ситуация. На любимото му място, така, а от другата страна Стефелан ще му помага. Да, като че ли успокои си играта, именно това трябва да се случи, защото това помага на отбора на Outlaws. Виждате как са се разположили те отвън. 4 човека и единствено и само Партозис на Б-бомба. Абсолютно, изчакват някой да видят дали някой от играчите на Outlaws ще се покаже някъде, но те играят изключително търпеливо. И единственият човек, който е показан по един или по друг начин, е именно играча Ацела, който чеква от време на време зелено. Остават 40 секунди и започват да се използват гранатите от страна на Outlaws. Ще играят това, че за отвън, като че... Да, излизат отвън да видим какво ще случи тук. Се успява да убие първи, втори за него и всичко остава в ръцете на трима от играчите на Outlaws. Дали ще имат сили те да изкарат този рунд? Първо убийство за Ацела. Има ли и още много трудно, Козмин също с 2 и всичко остава на 12 кръв, 1 в 4, не става доста трудно, но той въпреки всичко успява да убие един най-малкото, за да прецака парите на отбора на Nexus. Този флаш ще бъде изключително полезен, може би не. Моля те, няма какво да направи, той беше убит от Райдър и това ще бъде 7-ми рунд за отбора на Nexus. Ще бъде изключително трудно те да направят този комбек 6 рунда назад с те. Колкото и беше предината малко по-рано днес, отбора на Outlaws ще трябва да направи едно еко все пак, за да мога да си позволи един хубав бай с едни хубави оръжия. Много АВП в ръцете на Ксело. Да, можем да погледнем към скорборда, където виждате Rocking на първо място, Козмин също на първо. Оло, тук беше много флашнат това АВП. Набиват го обаче те. Дали Ксело подозира какво се случва? Той има сапорт от страна на неговите колеги и съотборници. Ето това е Counter-Strike. Буквалния смисъл е това. Да. Видим тук игра на котка и мишка между двама от състезателите в тази среща. Кой ще е с по-железните нерви ще се разбере само след секунди. Заели са позиция обаче отбора на Outlaws. Дали е възможно чудото за тях с тези пистолети? 2 USP-та има в арсенала на Outlaws в този рунд. 2 5250 и един дигъл в ръцете на ACL. Тук Спелан си играе с късмета си. XL успява да го намери и да го убие. Много бърз рунд веднага от отбора на Nexus се излизат навънка с молотови и с гранати. Ще бъде изключително трудно. Трябва отбора на Outlaws може би да изчакат за някое друго оръжие, ако успеят да преберат. Това ще е абсолютният максимум, който те ще успеят да изкарат от този рунд. Ацел успява да убие един. Второ убийство, 3 в 3, що пък не. Успява тук Аксело, мисна един от играчите, но няма да има втори мис от негова страна. И виждате, Rocking остава сам 1 в 3. След тези два бързи кила, които успяха да дадат те, Козмин затваря този рунд. И това ще бъде 9-ти рунд за отбора на Nexus. Приближават се те вече 5 рунда разлика. Ще трябва момчетата от Outlaws да затворят тази среща, може би още сега, защото иначе от тук нататък става доста грозно за тях. Именно. 14 на 9. Далеч по-грозен си мислиш, че ще бъде резултата. Много е важно да видим какво ще изберат да направят сега отбора на Outlaws. Отново виждаме АВП в ръцете на серия. Ксел ще е първият човек, с който той ще се дуелира
Да видим сега дали Макс Шпен да игра не серия, успява да го убие. За пореден път начали този АВП двубой, който е изключително важен. Рокинг също успява да убие един. И отбора на Nexus бива разпаднан в този рунд, след като само трима от играчите са живи. Да, нямат свои съотборници за рефрак и ето, че ще трябва да се мъчат като грешници. Отбора на Nexus Gaming 3 в 5 е в момента. Ще вземе това АВП бътъна. И ще пробва своя късмет отвън, където го чакат Rocking серия и разбира се Spellan. Райдър пък покрива фланга на своя отбор. Да видим сега. Бътъна трябва да е доста по-решителен. Флашва той, успява да флашне Spellan, който е на локейшн. Доста внимателен е той. Трябва да игра на нерви. 3 в 5 е ситуацията в момента. Ето Серия успява да намери един мист на втория. Ще има ли все пак убийство за него? Не успява да вкара този флик. Обаче Ацело е там, за да завърши този рунд. 15 рунда за отбора на Outlaws. Един рунд ги дели от това. Да вече да мислят за втората карта, третия. Да, която не дайте да забравяте. Мираша, ако се стигне до трета, Decider. А именно решителната ще бъде Ден Нюк. И така, ето че първите секунди от може би решаващия рунд за Outlaws вече стартираха. Ще бъде буснат тук Rocking. Видя скоро. Какво ще направи? Много бърз рунд от отбора на Nexus. Не очакваха сякаш такова нещо. Играчите на Outlaws бързо се регрупират те, а виждаш къде се намира и Partodis. Да. Ще бъде изключително важен в този рунд според мене. Ксел обаче знае какво се случва. Да, другия геймсенс е изключително добър и бътъна приключва този рунд 215. Аз си казах малко по-рано, тези бързи рундове от страна на Nexus хващат отбора на Outlaws. Доста неподготвен. Да. Точно това, което се случваше и когато пък Nexus бяха CT-та, Outlaws терористи. Абсолютно. Виж колко нелепо звучи Outlaws да са каунтер-терористи. Да. Само каунтер-терористи не са. Да. Ето отново абсолютно същото нещо, което видяхме и малко по-рано. Дали това пък няма да е превратната точка за отбора на Nexus Gaming, които успяват по много бърз начин да може би да спечелят два рунда подред. Тук Райдър също много важен, вече второ убийство за него. Дава една граната, която ще се презели. Абсолютно много, много опасно взема да става. Не трябва Outlaws да разчитат на каквото и да е. Тези 15 рунда не гарантират абсолютно нищо. Трябват им 16. Да. Така че по-скоро ще видим едно еко от тяхна страна. Абсолютно чисто еко. Единственият, който си позволи да си купи 5250 е Rocking, който води класацията с 24 кила. Ето можем да погледнем към скорборда, където 22 убийства за Crossbeam, заедно с 20 убийства за Райдър. От другата страна с Spellan и Rocking водят класацията за българите. Я видим тук Райдър много бързо успява да влезе. Тук обаче има стак от страна на българите, което няма да се окаже печелившо за тях. Не дайте да забравяте, уважаеми зрители, че киловете няма чак такова значение. Важен е големият резултат, просто дата на екрана ви. Абсолютно, ето че най-накрая ще можем да видим момчетата от Outlaws да купят някакви нормални пушки. За жалост нямат през за АВП, което е... Да, което в случая ще ощети играча серия, но както знаем добре, има и други оръжия, освен АВП. Да, имаме пауза между другото, която може би е тактическа пауза за отбора на Nexus. Знаят колко важен е този рунд. Абсолютно. Искат да се разберат какво направят, не искат да рискуват по абсолютно никакъв начин, защото ако вземат този рунд, следващия рунд отбора на Outlaws няма да има пари. Да, успеят ли? Ще има само още един бай. Реално Nexus трябва да спечелят два бая до края на този халф, за да могат да стигнат до 15 на 15 и овертайм. Да. Много изключително важен рунд за нашите северни съседи. Да видим какво ли в момента си казват те. Дали то ще промени ситуацията, която в момента се заформи. Нека не забравяме, че халфа беше 11 на 4 в полза на Outlaws. Абсолютно. Можем да погледнем отново към ние, като леко да поанализираме. В момента е 4 на 8. Да, време обаче върнем на трейн. Време да се върнем на трейн, където двата отбора ще решат дали ще има още драма или ще приключим още сега тази карта. Всичко зависи от Outlaws и от Nexus. Ето че вече хората тичат на нощ, защото на нощ ще тича по-бързо. Да.
нещата, на които ни учи CS-а. Да. Ана скаутът тича още по-бързо, може би. Моля? Не, 1.6 със скаутът тичаше още по-бързо. Да. Но това е една много забравена игра от много хора, но не от мен. Аз дишам и се храня само с Counter-Strike Global Offensive. Ау. А виждате какви? Този път са решили да направят отбора на Outlaws. Много задни позиции, не искат да рискуват по абсолютно никакъв начин. И виждате, че ще се наредят тук. Много затишие пред буря малко, затова все по-умълчаха да видим този смок, къде ще падне. Се тъква трунт, като ще ли за пеба? Трябва да падне смока, малко с гап сякаш ми се струва той, но дали ще върнат? Това е ще... Обаче как се текстаха, веднага спелън беше... Да, веднага беше привикан, не забравяме, че отбора на Outlaws няма АВП, а виждаш и смоковете и флашовете почват да летят отвън, сега ще трябва да индикира той, че се случва нещо на А-бомба. Колко обаче важно ще се окаже то, виждаш двоен фейк. Двоен фейк от страна на Nexus Gaming. Абсолютно и Райдър успя да убие първия, дали ще има и още за Пъртоги. Много важно е, той не успя да убие, тук 3 в 4 ще трябва да ваят Outlaws, изключителен рунд за отбора на Nexus, които направиха двоен фейк. Спелън успя да убие един, тук Ксело ще успее да запали един от играчите и ще успее да убие и Ацела. Спелън отново продължава, всичко е в ръцете на Рокинг. Следният човек е 0 в 2. Успя да убие първи. Дали Рокинг няма да бъде абсолютната звезда за Ауто сега? Едно в едно е той. Успя да убие! И това ще бъде... О, 10 секунди. Това ще бъде... Чакай. Няма какво да чакам. Ясно е. Това ще бъде рунд за отбора на Outlaws, които се започват тази Best of 3 драма. Ще се закучим между другото. Доста. Наистина страхотен рунд от страна. Здравейте, уважаеми зрители. Наистина страхотен рунд от страна на Nexus Gaming, но не успяха те да го екзекютнат като хората. Изключително се... добър рунд между другото. В смисъл, да. Двоен фейк, много бързо изтичване на рампи с... допълнително тропане, което на мен адски много ми хареса, но аз искам да те върна в първия халф, където имаше два рунда, които бяха изключително решаващи. Единия рунд, в който Спелън изкара 1 в 4 и другия рунд, в който Спелън заедно в компанията на Пратодис успяха да изкарат, мисля, че 2 в 4 също. Да. Бяха изключително решаващи тези рундове. Абсолютно това, което мога да кажа за отбора, ако ще трябва да правим четки на отбора на Outlaws, е, че наистина виждам едно развитие в тяхната игра, виждам как всеки си има роля и всеки си я спазва, което е изключително важно за развитието на един млад Counter-Strike Global Offensive отбор, а именно като Outlaws, които, както каза ти вече няколко пъти, успяха да генерират изключително много интерес и най-вече експириенс от турнирите, в които участваха. Нека абсолютно. Обаче да не подценяваме и отбора на Nexus, които казвам, успяха да притиснат доста до стената, въпреки че бяха с пасив 11 на 4 първия халф. Да, 11 на 4, изключително силен. Казаха силен терористски абсолютно сайт. И ще те върна, че следващата карта, която ще гледаме, ще бъде Мираж, която е техния мап-тик между другото. Ще бъде интересно със сигурност там да видим как са се подготвили двата отбора. Напомням ви, че за жалост все още отбора на Outlaws са в негативна серия срещу отбора на Nexus, така че нищо не е свършено със сигурност. Заради теб заобичах тази карта. Много ясно. Ще ти покажа едни неща на шорт. Добре. Само ми припомни. Както и да е, ние ще ви оставим с много кратка пауза, 10-минутна, да. След която ще се върнем тук и ще наблюдаваме отново двата отбора, които играят на мейнстейдж, именно Outlaws и Nexus.